обича бащата? Айде! Кой си обича бащата? Аз си обича бащата! Камони! Как съм ви казал? Чакай, сега вие Бихте ли си представили? Казвам се Асе. На колко години сте? На 45. Нашата цел е да се опитаме да покажем каква е ролята на бащата в семейството. Бихте ли казали вие баща ли сте? Да. На колко деца имате? 3. 3 деца. Според вас важно ли е бащата да участва в възпитанието на децата? Мисля, че да. По какъв начин той участва? Трябва да покаже това, че да даде от себе си това, което може. Той и бащата може да прави до доста неща. Защото аз имам дете инвалидно и повечето неща ги върша и аз с жена ми. 100% е инвалид. И постоянно си имаме работа с него и се занимаваме и знам какво е да даваш от себе си, да му сменяваш и памперси, се налага му сменявам и го вода на училище и той не може да ходи, обслужваме го ние с жена ми. Когато няма, аз го обслужвам и всичко това се вижда какво е. Остава ли ви време? Вие работите ли? Да. Остава ли време за децата? Остава време, защото ако погледнеш реалното, то времето повечето трябва да се даде за децата, защото в това последно време, ако не ги стегаме, то виж какво става, виж какъв е живот. Защото по принцип така се шири една представа, че бащата по-скоро изкарва пари, пък майката се грижи за детето. И ни е интересно да разберем дали е полезно и бащата да участва в това. Че трябва да са взаимни, да си разделят нещата, защото не може само един да носи, Другия се грижи само. Да. По какъв начин бащата според вас влияе на развитието на детето? Като пораства, като се развива? Как му влияе? Той трябва да го следи, той просто трябва да му даде време да се опознае или много пъти бащите нямат време да седнат да говорят с децата, просто да им обяснят или да имат взаимоотношения с децата. Те повече майките се занимават, бащите са като гости, идват дома, добър ден, довиждане и чао. Но по принцип бащите трябва да дадат повече време на децата, да имат взаимоотношения с всяко едно дете. И просто да познават на детето характера или, как казват, първите 7 години изпуснеш и после край. Важно ли е бащата да участва в тези първи 7 години? Би трябвало да е важно, защото това е... те носят една отговорност с майката. Какво бихте казали на бащите като цяло, които какво бихте ги посъветвали? Просто би трябвало да имат повече взаимоотношения с децата и да могат да дружат с тях, да имат контакт, да говорят и когато правят вели, да не ги бият и просто да има някакъв начин да му обясни с добро, че не трябва това, че не трябва, нали, а не да се бие детето. Нейния баща работи, донасва и пари. Бихте ли се представили с няколко думи? Казвам се Мирослав Стефанов Колев, живея в ЖК Филиповци от 56 години. Вие баща ли сте? Да, баща съм и то на 2 деца и 4 внука. Бащата е длъжен, ако има възможност да си намери работа, първо образованието е най-важно. Да е образован, след това да си намери хубава работа, доходна естествено и да поддържа семейството си. Бащите, докато са живи, са длъжни да си гледат децата. Дали са финансово зле или се нуждаят от нещо друго, те са длъжни до гроб, дето се казва, да ги поддържат, да ги гледат. Това смятате ли, че е важно, че има такива положителни модели, че бащите си пращат в училище? Аз и преди съм го казал и ще го повторя. На нашите хора им трябва работа да не мислят за други неща. Разбираш, тъй като нашите си работят, не мислят освен за съхраняване на семейството, изхранването на семейството. По принцип, не винаги нещата стоят финансово, но без пари за никъде не сме. Нашата вече разбира, че дето казват по-възрастните, не само да искаме, а и трябва да дадем. Значи то е взаимно е това, освен това. Абсолютно, да. Абсолютно. Те си намират по-лесно работа си намират, понеже само в помощните, да речеме, санитарки, помощен персонал към училище, т.е. чистачки.
в чистотата, в училищата, в учрежденията. Предимно повечето жени работят. Затова тенденцията е сега, че мъжете се седат И гледат децата, пък жените работят. Докато преди е било обратно. Моя баща е отгледал 7 деца, без майка ми да работи. А за да купи храна, какво трябва да изкара? Пари. Колко деца имаш? 3. От колко години си с жена? 20. Семен. 20. Да. 20 години. Какво обичате да правите с децата, като имате свободно време? Да видим. Да. Иска парички. Давам парички. Карам я. Ние за нея живеем. Кариш ли я да ходи на училище? Как? Се карам с нея. Нощно време. Супер, аз ги познавам много За добре. кой работим? Ако не то семейство, ще искам да работим. Ще работим. Така ги мешиш на така финтове. Казвам се Петър. От ромски произход съм. Живея в България. Тук съм роден. Семейството ми е тук. Майка, баща нямам. Аз съм изоставен сирак от те. Общо сме 11. 11 човек. 9 деца и аз и съпругата ми 11. И как се справите с 9 деца? Как успявате да ги отгледате? Благодарение на Господ, как се вика първо, че сме живи и здрави, имаме здраве, да работиме. Моят живот е такъв, просто аз така съм научен. Аз съм израснал без майка и баща, имам 12 клас и съм завършил. Съдбата ми сам съм си я надписал. Просто имам 9 деца и всичките ми учат. Най-малкото ми бебе е на 6 месеца, а по-малкият ми син е на 2 години, които не учат, само те са при нас. В момента изпратих съпругата ми даже на лекар. И когато тя е ангажирана с други неща извън семейството, кой се грижи за децата тогава? Честно да ти кажа, аз когато излизам и тя има такъв ангажимент, децата ми са ми по цял ден тичат и с бакуците. Вие поне сте виждали долу какво е. Просто няма на кой да ги оставиш. Понякога трябва да ги оставиш сам, когато се наложи, защото за мен гладът е по-силен от тока. Аз опрели се до децата ми, аз съм готов на всичко. Значи най-често идваме тук, отзаде в градинката, където е. Аз повече ги гледам. Обича да се люля, да скача, топка да рита, топка ни подариха от съвета, от социални грижи. Мога да посъветвам всички бащи като мене с много деца, да не остават жените си сами. Каквото може да ги подкрепват, защото жена ми много пъти е била без мене и тя е истинска жена, знае как да се справи и с мене, и без мене. Но най-добре е бащата да бъде плътно от тях. Да не изостават семейството си. Борбата е за тях. Кой участва повече в твоето възпитание, мама или татко? Тати. Тати. Защо? Какво прави той? Ми работи. Донася пари, работи, давай на майка ми пари. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Добър ден! Така, бихте ли, как се казвате? Митко. Митко. Имате ли семейство? Да. Да, бихте ли казали няколко думи за вашето семейство? Да, ще кажем. Да. От колко души е вашето семейство? Към 30 души. Към 30 души? Да, с внуците, децата. А колко деца имате? Колко деца имате? 8 деца има. 8 деца имате, да. Виж какво си. Интересно ни е тук сме за да попитаме, така интересно ни е да научим каква е ролята на бащата в семейството. Да, това ги създадехме, да може те да ме гледат. Ти си пенсионер в момента или по болест? Пенсионер съм по болест. По болест съм пенсионер. Гледам ги, какво да правим без теб, по-лошо. Да, с тях се занимавам, гледам ги, те учим да отиват в училище, да могат да пишат, не като мене неграмотен, да знаем една буква. Много лошо от това. Да. Да са живи и здрави, нали за теха си. Айде, чакай!